Защо децата трябва да ходят на училище? За да са квалифицирани за работата си, защото ако не са квалифицирани, нищо няма да могат да направят. Още от първи клас ли трябва да бъдат квалифицирани? Първо трябва да учат по-лесното и после да преминат към по-трудното, защото ако почнеш направо с трудното, няма да успееш да се квалифицираш. Добре. А важно ли е да бъдеш квалифициран? Важно е да. Защо? Какво правят квалифицираните хора? Работят. Как? Тоест, Как работят квалифицираните от неквалифицираните? Има ли разлика? да, има разлика. Значи квалифицираните знаят какво правят